Здравейте, хора! Аз съм Зак 579 и добре дошли. Днеска е много специален епизод. Втори епизод, но специален епизод, защото сме с Даниек. Вече по-голямата част от самите монстра на къщата ни е готова. Както виждате, вече играх доста и станаха доста яки монстрове. Засадих дървета, там имаше три. И какво виждаме в далечината? Опа! Храм! Да, случайно, докато засаждах дървото и като се качих и така да погледна, нали така, виждам нещо сиво и каза, опа, стана страшно. И в този епизод не само ще отидеме до храма, а ще ви разкажа как Дани се самоуби. Паднах от мост. Да, аз паднах от същото разстояние и не умрях. Като беше малко тъпо. Да, знаеш ли защо не умрях? Защото когато ти си паднал, да. На те под теб имаше дупка и ти се увеличил. Аз останах на 4 дупка. Не, нямаше дупка. Тук няма значение. Сега, ела да си сложим леглата. Ниско ще са. Аз вече се обърквам на къде съм. Защото тия мостове, кажете ми хора, готини ли са, защото за мен са супер готини. И си казах, аз знам, че там ще има храм. А то, аз съм минал 50 пъти покрай него. Да поместим крафтинга и честовете. Не, крафтинга няма да го местим, нито честовете. Ела тук. Да, бойди се в си леглото. Моля те. Хайде бе. Пуш. Аз не искам кафе, в горе. Лягай, просто и заспивай. Аз спя на шоколад. Да, аз спя на ванилия. Добре, сега отиваме. Не, никой казва, че жълто легло е златно. Ти спиш в злато, аз съм в шоколад. Аз имам 14 точки, така че да не се изгубиме. Ай, без ви някъде как да се изгубиме. Защото тези три дървета ни сочат на къде сме. Да, не знам. Да, да. Котен. Аз го намерих. Намерих едно котенце, чакай къде беше то. Подминахме го. Добре, остави. Сега, аз ще вляза първи, защото аз го видях първи. Защото без мене нямаше да го намериш. И, пустиня даже, още по-добре. Змей! Не! Дани! Погледни за теб, пущаше да стане човек. Погледни. Ако беше паднал. Добре, ще взема честото тук. Добре, чакай, виж, не взема честото тук, искам да се опитам комбинацията за направо. Става добре. Ли? Не, чакайте първо да видим, или ще пропусвам капаните. Аз знам, че има капани. Чакай, че не искам да науча стрелата. Найс. Не мога, чакай, тук има диспенсери, таки аз забравих. Има и гнили камъни. О, как те хвана. Чакай да му взема стрелите на това нещо. И на другия да му взема, или на другия. Не, другия беше там. Чакай, ти се опитай да направиш кода. Аз ще гледам нещо, ще се освободи кода. Чакай малко. Да взема всичките стрели, човек. Имам 22. Диамант е наборния закон. Не, не излезна. Да, найс. Редстоун. Което е хубаво. Чакам ти за комбинация. Да. Ако чуваш две, значи си готов. Ма нещо ми да дъпна вачка. Над тепс. Ей, аз ще взема тия капани. Защото това са много яки капани. То говорят, че сега няма да го пипам, защото за сега не ми трябва. Първи комбинацията. Не се отвори. Още един път. Ето, отвори. Пари пак. Още трябва. Това е само едно блокче. Сега го затвори. Нещо бъгна. Ето, чакай. Това е. Какво има? Не, опути. 4 желязо. Вау, това е много скъпо. Но чакай, аз ще си взема това. Не, аз ще го взема. Дай ми го на мен. Аз ще взема това блок. Да, той е доста ценен, така май. Много готин. Той май не се правеше, което беше бял якото. Не, и не е да готин. Колко, какво взе? От редстона ми го дай. Едно. Дай ми го. Чека ме никога. Имаш редстон и два. Благодаря. Тям да взема и другия червен карал, ако предам се. Но в този храм ще си живееме, да си знаете. Аз да взема диспенсър. Аз ще ги взема, аз взех и двата.
až jeden. Tak myslím, že potom jeden až červenkou. Dobre. Dobre, to bylo, ale dím štinečku. Poudria. Piasek. Tvá, ťa vodaj červen piasek. Což taká... Ale za koga to fakt je to bogno. I tie mnogo tomu. Dá, tvá je mnogo. Čvek, načo to ochranné, ako je znak, koľko zle. No, čakaj, do gore monterne. Čakaj, kde máku šťak da padná. Dá ti bukvalnú, eto do gore monterne máku, čakaj. Eto, kde si svežím leguata? Ne, krišti. Dobre, a eto kde si svežím leguata? Ne. Nikav šans, noga daleč. No, kako na Amerike zanúš? I tu kde máme dini, i nea smysl, da si prava ferma, ma. Čakaj, za skvogi čupa. Най-много дини ми се дават, ако чупа с брадва. Да си знаете хора, да. Това е факт за Майнкрафт. Дините тигрите се чупат за брадва. Да. Ти на къде? Просто и тук до това е само да вземат дини. Хайде. Нещо друго? Не. Но наистина да ни... А към пустинята? Какво? Отиваме малко към пустинята. Страх ме малко, макар я е. Само малко. Да погледнем за втори храм или село. Мрадни бе. Да, има село. Дебела. Аз искам да ти отсека главата, ама не мога. Човек, това ми прилича като... Ей, пе, свист, има село, че ще най-готиното семе, ама и е супер лесно. Какво имаш предвид лесно? Да напишеш семето, много е лесно. Хора, ето тук сега трябва някъде да ви излезе. В края на видеото ще ви излезе... Може или сега, или в края на видеото. Ще ви излезе спауна. Казах ти да не да си намалиш звука, за да не се чуваме двойно. Не бе, аз го бях увеличил само за да чуя комбинацията, но не ми даше да дълът на ръчките. Не. Аз се връщам да един път не си изгубим. Тук е ръката и има такива. Пирамиди, да. Да. И като вече сме готови за последната, ще тръгме факт ли. Добре. То чува и такива неща. Забрай за това, за мушарама. Мушарама. Добре, ето тук ще го... Дай запомни. Значи, главно вече цялата джунгла ще ни е нещо като база. Ето тук дай запомни, че са ни мушарамовете. И идва и често да ги взимаш. Какво? Какво? Чекай, искам да го снимам. What the fuck? Какво? Да. Чакай, това възможно ли е? Ето. Еми, хора, общо взето, целият ми инвентар е пълен. Покажи и да, искам да ви покажем нашите домашни любимци. В миналия сезон имахме кучета. Значи, в първи сезон нямахме нищо. Май. Ме имахме лами. В първи сезон кога ми не чакай малко? Сезон... Чакай да отидем към Рая. Първи сезон, първи имахме... Не, в първи сезон, ако не помниш, имахме такова. Имахме розова овца и котенце. И пиленце. И сега... лама. Не, ламата беше на остров. Спри да го броиш. После във втори сезон кучеца и са котенца. А следващия път сега да имаме Дендър Драгън. Сега. А също така, изловихме доста риба и ленкавър нарочно. Защото не знахме колко ще ги опитомиме. И главно сега трябва да сортирам в долния чест, че няма нищо, редстоун нещата. Годите са в долния. Абе, остави ги редстоуна там. Да, редстоуна е хода. Ами нещата от редстоун. Абе, просто пъха и буклуците си навсякъде. Аз нямам буклуци. Еми аз съм така, че ги свърля. Тия две цветенца си набоидисах леглото. И са, понеже имаме такива. Може ли? Не. Друго. Понеже имам много дърво, ще довършим моста и ще отидем при другите три дървета. И скоро ще почна да слагам стаи, защото сега мостове, нали, е добре, като още от втория епизод вече имаме всичко това. Нали? Представете си, ако тези четири блокчета са едно дърво, колко дърво съм изхарчил. Пука ми, че патеремета ми е на 15%. Ето тук храма се вижда. Значи... Тутанкамон. Сме наляво. Какво? Нещо. Значи сме наляво. Чакай, ти да компас ли имаш бе? Да. Откъде го взе? От това.
От кое? От честа имаш и компас. Ще го видя. Направи си го, нали? Не, не нямам никакъв компас. Окей. Сами. Да. Не пълзвай ли си? Хора, трябваше да спра за малко. Просто брат ми го викаха, защото ние, нали, като живеем в къща, естествено, живеем тук парк. Дай ни ще тазмачкам. Що? Поди ти го дадох. Ела. Поди ти го дадох. Добре. Ще да пуща двама само този път. Има още едно дърво, което трябва да съвземем. Или две. Не, две дървета. Трябва да заземем. Да ги съвземем, трябва. Так, като се знае, да служим блокчета и факли. Да. О, аз не съм слагал факли тук. Не, някой. Човек, аз тук не съм слагал факли. Човек. Да. Виж, това е как перде. Ти си перде. Ей. Ти си перде. Аз. Ти, той, тя, то, ние, вие, те. Аз съм. Ти си. Глупак. Не. А тук е много по-глупак. Посмей да влезеш. Къде? Къде? Къде се изслужва кастинга? Така как гледам кастинга, се едно е глупав. Не имам предвид, че крафтинга съм го слушал, така че ако решиш просто да го изкопаеш, да паднеш, да умреш. Аз нямам да го изкопая и нещо. Аз ще го изкопая, докато пъл. Сега. Какво? Гледаме тук. Нищо. Мой да се върна с риба. Последно да ме фрашеш, риба ще те удара с даймонд меч. Не влизай. Ама не влизай. Тия врати съм го изложил просто на майтап, нали знаеш? Аз ще се бие с риба. Да видим дали ще се спълне крипър или нещо на тия бази. О, и също така, май се затвърдихме спална, но ще се върнем след малко, защото трябва да взема едно нещо. Добре, хора. Главно, осветил съм всичко добре. Няма да кажа какво трябваше да си взема. Трябваше да си взема едно сокче за пиване, макарайте. Главно, може да се спълне някой имот на ето тези близки дървета, на самите кулички. Така че, преди да се е спълнал нещо, трябва да... Имам някакъв много дълго нещо да го... Ти си слъка, така че Данчо моля те ела, защото ако някой скелет се спълне, аз ще падна и ще се пребия. Аз съм... Има, трябва ми една стрела за остък. Еми няма да ти дам. Имам стъжна на стрела, нали? Имам 23. Скелет. Знам. Ма няма лък. Сега тук, както съм си направил на повечето, взяваме така и някъде е това, където набия центъра. А ето центъра, това го махам. Слагаме по 4 факли. Които аз нямам. Знам какво е. Има две задължителни неща в нашите сезони оцеляване. Кои са те? Животни и големи постои. Не, в нашите сезони оцеляване. Е, зомби са инчантно от шлем. Идвам да го смачкам. Къде е той? Ти да не си паднал, да ти прибили се? Паднал. Вау! Не! Хилп! На малко съм. Добре, хора. Общо, ето извън кадър, исках се сети да направя асансьор, който исках да направя от доста време. Който е доста е супер як. Вие, нали, го знаете. Нали, вие знаете кои са тия асансьори. И главно, ето тук. Не съм... имам точно на врата останала. Ето така. И когато искам, просто е така. И мога и да си падам. И не ми взима демич и нищо. Защото това е просто яко. И тук когато сте е така. Нищо не може да ви гръмне. И ако се чуете какво съм скрил тук. Тук има една тези торча. Чакайте. Ето ви го видяхте. Съм дето, но няма нищо. Сега, качвам се нагоре. Нагоре. Трябва да цъкате това, нали, скока. За да може да се качвате. И това е главно едно от дърветата, което ще има такива атракции за всяко дърво. Ще има по една атракция. Едното ще е чест рум, другото ще е еди коси. И така главно
на всяко дърво ще има нещо. Така че главно аз съм си свършил работата за всичко. И пишете долу в коментарите какво ще трябва да сложа. Знам, че тук на върха на ето това дърво или на някоя от тия тук ще сложа enchanting table, което може да е в следващия епизод, защото не е то, защото в джунглата често се намират диаманти и има много, и няма изоставени мини. Това е факт, защото това е джунгла. Кой би миньорство в джунгла? Пишете долу в коментарите. Но да си знаем, не и аз. Сега може да една кофа вода и отивам да заспа. И главно не е толкова кратичко видеото, защото очаквах да е доста кратко. Но вижте колко нови неща има за един ден в джунглата. Защото е супер изи оцеляването в джунглата. Така че преди като си легна, да, той е офлайн, нали, брат ми. И съм да ви кажа, субскрайбнете се, ако още подкрепяте поредицата, нали, дайте по едно лайк, че се абонирайте, защото виждах, че преди доста повече ви харесваше, сега нещо не лайквате толкова, но ако още ви харесва, слушайте лайкто на поне до 4 лайка. Няма да монтирам, сега ви го казвам, няма да монтирам това и ще ви го кажа в следващото видео, даже, знаете ли какво? Да не забравим спауна на света. Ето го, спауна на света. 888. Това е. 888. Това е спауна на света. Ако искате да бъдете в този свят, просто напишете този спаун и ще се паднете тук. Така че, аз Рюкзак 579. Ако още подкрепяте поредицата, пак ви казвам, слушайте лайк бутона и се абонирайте. Може да се абонирате и за канала на DaniEks. И последното нещо, очаквайте утре още едно ново видео. Благодаря, че гледахте и бай-бай!